Здравейте, аз съм Пагане Петрова и участвам в конкурса, защото искам да се запозная с хора, които действат в тези среди, могат да ми дадат някакви насоки и да видя как хората се развиват в това, за да мога един ден и аз да последвам техния път. Пагане направи своето уникално изпълнение. Ти се занимаваш с пеене, но освен това свириш на пиано и на флейта. Кога всъщност разбра, че музиката ще е толкова важна в твоя живот? Първият досег с музика, който съм имала, може би е пианото. Беше съвсем като бях малка, не помня дали още от детската градина или началото на училище. След това вече започнах и с флейтата, но от малка просто си пея. И накрая осъзнах, че всъщност това, което най-много сякаш ми доставя удоволствие и удовлетвореност е пеенето. Разкажи ми за песента, с която се представи. Меланхоли или меланхолия. Може би най-важното послание от песента е да се спрем за малко, да се замислим и да осъзнаем, че хората и не само хората, сякаш всичко в света се случва, за да ни помогне, дори ние да не го разбираме. И реално, благодарение на тая песен, аз успях да изляза от този тежък за мен период. Какво ще кажеш на всички, които може би са видяли, че се случва този конкурс, но са се престрашили да изпратят своя кандидатура? Понеже е авторска песен в крайна сметка, нещо, в което най-много може да вярваме, е нашата увереност в това, което ние самите правим. Имайте смелост да го изразите пред другите, тогава най-много ще могат да го усетят и това доставя най-много удоволствие. Просто не му мислете и действайте.